на всички, аз съм Илян и това е Левче Тредят, стигнах до тук. Сега чакам и да дойдат. Ето ги! Аз съм супер! По-красив съм от тях. Ой, майка ти! Майка ти! Аре минай, бе! Ей, са май! Ох, майка ти в устата! Добре, съжалявам за това. Не, моля ви! Не бъл убивай ти, че аз съм... Не, бил! Ще ти пръсна на Сурая. Няма да ти закача, ти бил. Супер. Не ми казвайте, че танк дойде. Танк. Танк е тук, момчета. Но не се знае къде. По-бързо се сваля. Fuck you! Смоукър! Помогнете ми! Смоукър! Аз ще го гледам. Бима, помогнете ми, малко живот. Сега ме опрете. Чакайте, че аз взех да кашнам. Айде, опрете, маре! О, и аз те ще ви правя, няма да го правя. Ще ме оправиш ли? Опрема. Къде е танк, бе? Аба няма го, аре да се прибираме. Не! Това е голямо, нека не, съжалявам. Не. Ош. Май виж ме прати. Чуйте ли ми опаднал? Видяхте ли как ми опадна?